Колко дебела изолация ни трябва на къща и има ли смисъл въобще да я правим? Интересен въпрос. Постоянно ме питат. Постоянно им казвам цифри, които като чуят хората казват, това няма смисъл. Има смисъл и сега ще ви обясня защо. Така, едно време всички зидаха, строяха с тухла. Единица, четворка. Четворката беше лукс, вътре с дупки, пази изолация, все пак въздух е добър изолатор. Четворка, измазваш къща и си виграта. После се появи газобетона. По-богатите строят къща с газобетон, защото по-добре изолира. След това дойде модата, който си спомня, модата на изолацията. Хората почнаха да слагат по 5 см изолация. А и аз бях след тия хора и аз тогава и не разбирах аз. Викнах един майстор да ми изолира, питам го, окей, колко ще правим? Аз съм панелка. Колко сантиметра? Сложим 5 см. Викам, ако трябва да сложим 7, 8, 10 см. В смисъл, конкретно материала беше без пари. В смисъл, труда беше по-скъп. И сега е така, нали? Ама сега някои материали вече се извинят и с труда. И викам на майстора, давай, ако трябва да сложим 7, 8, 10 см. Той не. 5 см са достатъчно, над 5 см разлика няма. Едно и също е. Викам, окей. Нали? И тогава хората масово слагаха по 5 см изолация. Сега обаче европейските норми за енергийна ефективност какво гласят? За нашите географски ширини, за да се случват нещата като хората, какво трябва да направим? Пляс минимум 10 см изолация. Сега, както виждате, затова навсякъде слагат 10 см изолация. Не си мислете, че това става, защото строителите, разбира се, са толкова щедри и са решили да ви вземат парите, защото ви е направена по-хубава сграда. Не. Това е абсолютният минимум и той строител няма избор. Трябва да сложи минимум 10 см изолация. Още не съм видял строител да слага по-дебело. Както и да е. Минахме от тухла, от 0 е никаква изолация, 5 см изолация, 10 см в наши дни. Обаче може и още. Сега, производителите произвеждат до 20 см листове стиропор. Това ли е максимума? Не. Немците са го измислили. Още 90-те години се измисли така наречената пасивна сграда. Не, че те строят на масово пасивни сгради, ама са измислили. Това е пасивна сграда? Сграда, в която всички електроуреди, включително и хората, които живеят в сградата, отделят достатъчно топлина, за да няма нужда от отопление. 90% от топлината се осигурява само от това, което е. И 10% може да пуснете нещо. Първо, къща 100 квадрата по тия стандарти може да се отоплява само с един климатик 12 и да се охлажда съответно. Това е.